Днескащата тема, дали в България ги мрази да работят и да пишат проекти, които бъдат реализирани практически, реално погледнато, не знам, но за мен това е реалността. Поради каква причина? Защо съм облечен по този начин? Защо съм с блуза по-спортна? В спорта и в неспортната част да сложиш а, как се казва, блуза, която пък е свободен стил, масово, е съвсем нормално, но от официална гледна точка е неправилно от етика и право със статистиката. Нека да се представя последователно. Това е началото, психологически, от пътната безопасност. Така съм облечен. Така няма да не сте ме видели официално. И това е когато срещате някой човек, който реално погледнато го видите някъде по принцип, като се представи с 4 визитки, че е човек. Благодаря за вниманието, всичко добро. Мисля, че 50 на 50%, 50% път безопасност и 50% мисля, че е ясно, отзад е достатъчно ясно. Така че това, което бих казал с ръка на сърцето, това беше видеорепортажите ми. Всички видеорепортажи са по този начин, с Red Cross.